29. На другия ден Ецио се срещна с Юсуф край хиподрума в югоизточната част на полуострова. Свари го да обсъжда нещо с група по-млади асасини. Всички се бяха надвесили над разгърната карта и я изучаваха съсредоточено. Разискването спря при появата на Ецио и Юсуф сгъна картата. «Поздравления, менторе», каза той. «Стига да не греша. Очаква ни приятна изненада. Ако съм жив утре по това време...» Ще си разкажем интересни истории. Има ли риск да умреш? Дочухме, че византийците кроят план. Младият принц Сюлейман се завърна от Мека и те възнамеряват да се вмъкнат тайно в тупка Пасарай. Избрали са тази вечер да изпълнят замисленото. Защо точно сега? В двореца има празненство, културно събитие, изложба на картини, на художници като братята Белини и на селджукски творци. Ще има и музика. Какво планираш ти? Юсуф го погледна сериозно. Братко, това не е твоя битка. Не бива да се замесваш в османските политически дела. Топкъпа ме интересува. Тамплиерите са открили един от ключовете за библиотеката на Алтаир под двореца и искам да разбера как. Ецио, искаме да защитим принца, не да го разпитваме. Довери ми се, Юсуф. Просто ми кажи къде да дойда. Юсуф изглежда се двоумеше, но отговори. Срещата ни е пред главната порта на двореца ще се дегизираме като музиканти и ще влезем с истинския оркестър. Ще те чакам там. Трябва ти костюм и инструмент. На времето свирех на лютия. Ще видим какво можем да направим. Най-добре да се смесиш с италианските музиканти. Не приличаш на турчин и няма да минеш за един от нас. На Ецио и отрядът от Асасини, всички облечени в официални костюми, се събраха пред главната порта. Харесваш ли дегизировката си? попита Юсуф. Горе-долу. Но ръкавите са тесни. Няма къде да скриеш оръжие. Не можеш да свириш на лютня с широки ръкави. А ти си свирач на лютня. Нали това искаше? Да. Ние сме въоръжени. Набележи мишените и ще ги повалим. Ето ти инструмента. Той взе красива лютня от един от хората си и я подаде на Ецио, който я изпробва плахо. Всемилостиви Аллах, трябва да се постараеш повече. Отдавна не съм свирил сигурен ли си, че знаеш как да използваш това нещо? На младини научих няколко мелодии. Бил ли си някога млад? Много отдавна. Ецио подръпна костюма си от зелен и жълт сатен. Чувствам се нелепо в тези дрехи. Изглеждам нелепо. Изглеждаш като всички останали музиканти и това е важното. Хайде! Оркестърът се събира. Приближиха до мястото, където неколци на италиански музиканти пристъпваха от крак на крак, Нетърпеливи да влязат в двореца. Юсуф и хората му бяха екипирани като турски музиканти тамбури, уди, кануни и кудуми, на които умееха да свирят прилично. Ецио забеляза как ги въвеждат през страничен вход. Ут – струнен музикален инструмент с крушовидна форма, използван в Северна Африка и Близкия изток. Канун арабски струнен инструмент, произхождащ от старата египетска арфа кудум. Класически турски ударен музикален инструмент. Бъред, стана му приятно да е отново сред сънародници. Включи се свободно в разговора им. От Флоренция ли си? Добре дошъл. Добър концерт ще бъде, каза му единият. Наричаш това добър концерт, намеси се виолист. Отиди да посвириш във Франция. Там са най-блестящите музиканти. Бях там преди 6 месеца и слушах който пребъдва на Жоскен. Жоскен депре от 1440-1521, фламандец, най-прочутият композитор на своето време, съвременник на Леонардо, виртуоз в светската и в религиозната музика. Бъред, не съм чувал по-прекрасен хорал. Познаваш ли творбата му, Ецио? Горе-долу. Жускен, повтори първият музикант, свирач на тромбон. Да, то е съкровище. Италианските композитори не могат да се сравняват с него. И нашето време ще дойде. Виждам, че свириш на лютня. Ецио, каза му мъж, понесъл китара. Напоследък експериментирам с альтернативни акорди. Прекрасен начин да изпробваш нови идеи. Настройвам, например, четвъртата струна на минорна терца. Придавам много меланхолично настроение. Между другото, носиш ли си резервни струни? Този месец късах шест. Музиката на Жоскен е прекалено експериментална за моя вкус, Обади се един свирач на цитра. Повярвай ми, полифонията никога няма да се наложи. Напомни ми, прекъсна го китаристът, сякаш не е чул забележката на колегата си, да науча няколко източни мелодии преди да си тръгнем. Добра идея. Според мен тук е прекрасно място да работиш. Хората са много любезни. Не е като във Верона. Подадеш ли си носа на улицата, рискуваш да те нападнат. Вметна мъж, понесал обой. Кога ще влизаме? Попита Ецио. Скоро, отговори музикантът с цитрата. Виж, вече отварят портите. Мъжът с виолата подръпна критично струните и после вдигна доволно очи. Прекрасен ден за музика, нали, Ецио? Надявам се. Тръгнаха към портата, където османски чиновници проверяваха гостите. За жалост, когато дойде редът на Ецио, единият го спря. И свири ни нещо, каза той. Обичам да слушам лютния. Ецио проследи с безпомощен поглед как италианските му сънародници го подминават. Пердонате си Синьори, но аз съм от оркестъра, който ще развлича принц Юлейман. Извинете ме, добри ми господине. Ит, бърет, всеки дърт идиот може да се вмъкне с музикален инструмент. Не сме те виждали в този оркестър. Така че ни изсвири нещо. Ецио пое дълбоко дъх и започна да подрънква проста балада, която си спомняше от времето, когато живееха в семейното имение в Флоренция. Мелодията звучеше ужасно нескопосано. Това е, прости ми, отвратително, каза чиновникът. Или си привърженик на експерименталната музика, такава врява вдигаш, все едно думкаш по дъска за пране, каза друг с удивено изражение. Звучиш като агонизираща котка. Не мога да работя в такава атмосфера, тросна се Ецио. Дайте ми шанс да вляза в ритъм. Добре но този път гледай да не свириш фалшиво. Ецио се насили да се съсредоточи и пробва отново. След няколко първоначални пропуска този път успя да изсвири прилично лесна стара композиция на Ландини. Финалът беше трогателен и османските чиновници дори му пляскаха. Пекала, каза първият, който го беше предизвикал. Влизай вътре и вдигай шум пред гостите. Добре, тур. Бъред. Ецио се озова сред многолюдна тълпа просторен мраморен двор, отчасти покрит като атриум, сияеше в светлини и цветове под гъстите клони на тамариндови дървета. Гостите се разхождаха наоколо, а прислужниците си проправяха път между тях с подноси със сладкиши и освежителни напитки. Присъстваха много османски благородници, както и дипломати, известни художници и предприемачи от Италия, Сърбия, Пелопонес, Персия и Армения. Трудно щяха да различат византийските шпиони сред изисканото множество. Ецио реши, че е най-добре да се присъедини отново към италианската музикална трупа, но изчака малко, за да огледа терена. Стражите обаче бяха бдителни и не след дълго един го спря. Извинете, господине, изгубихте ли се? Не. Музикант ли сте? Е. Плащат ви да свирите, а не да се шляете. Ецио се разгневи, но се насили да се успокои, за да не се издаде. За щастие го спасиха група местни с вид на богаташи. Четирима изискани мъже и четири ослепително красиви жени. И свири ни нещо. Помолиха те и застанаха в кръг около него. Ецио и свири отново мелодията от Ландини. Припомни си още композиции от същия автор и се помоли мислено публиката му да не ги намери за прекалено старомодни. Те обаче останаха очаровани. Увереността му нарасна, а с нея и музикалното му майсторство. Дори се осмели да импровизира и да попее. Прекрасно, обяви един от мъжете, когато приключи. Наистина прекрасно, съгласи се партньорката му, в чиито дълбоки виолетови очи Ецио с радост би се удавил. Хемеме, техниката му не е кой знае какво, заключи друг мъж. О, мурат, ама че си педант. Изразителността е по-важна. Тя е главното. Облича се с вкус, освен че умее да свири изгледа го втора жена. Мелодия, нежна като дъждовни капки. Похвали го трета. Италианската лютня е прекрасна като нашия ут. Смили се Мурат и дръпна партньорката си настрани от Ецио. Но сега, уви, трябва да се присъединим към другите гости. Те едерим, ефендим, изчуроликаха жените на сбогуване. Благодаря ви, господине, тур. Бърет. Стражите оставиха на мира Ецио, вече доказал се музикант, и той успя да се приближи до Юсуф и отряда му. Брилянтно изпълнение, менторе, каза му Юсуф, но гледай да не видят, че разговаряш с нас. Ще им се стори подозрително. Опитай се да влезеш във втория двор, вътрешния. Ние също ще дойдем. Добра идея, съгласи се Ецио. Но какво ще открием там? Вътрешният кръг. Антуражът на принца. И ако извадим късмет, самият Сюлейман. Но бъди бдителен, менторе, и там дебнат опасности. Трисет. Във вътрешния двор беше значително по-тихо, но украсата, храната, напитките, музиката и художествените произведения бяха малко по-изискани. Ецио и Юсуф огледаха гостите, стремейки се да не се набиват в очи. «Не виждам принц Сюлейман», каза Юсуф. «Тихо!» предупреди го Ецио. Оркестърът за тръби и гостите се обърнаха с очакване към портата в средата на задната стена на двора, закрита с пишни драперии. Скъпи копринени и свахански килими бяха заслани пред нея. След няколко секунди се появи малобройна група, предвождана от двама мъже в костюми от бяла коприна. Тюрбанът на единия беше украсен с диамантени игли, а на другия с смарагди. Ецио се втренчи в по-младия и устните му се разтвориха удивено когато го разпозна. Кой е младежът? Попита той приятеля си. Принц Сюлейман, отвърна Юсуф. Внук на султан Баязит и губернатор на Хефе. А е само на 17. Ецио беше озадачен. Запознахме се на кораба. Каза ми, че е студент. Чувал съм, че обича да пътува инкогнито. Това е и предпазна мярка. Връщал се от хач. Поклонение в град Мека. Бърет, кой е другият? С смарагдите върху тюрбана чичо му принц Ахмет, любимият син на султана. Готви се да наследи трона. Започнаха да представят изтъкнатите гости на двамата принцове. После те приеха чаши с рубинено червена напитка. Вино, попита цио. боровинков сок, серефе, съгук в низа. Извика Ахмет и вдигна чашата си за тост към гостите. На здраве! За ваше здраве, Тур! Бърет! След официалните наздравици Юсуф, и Ецио продължиха да наблюдават. И гостите, и домакините явно се поотпуснаха, но докато Сюлейман обикаляше из двора, стражите му го следваха дискретно, но бдително. Телохранителите му бяха високи и не приличаха на турци. Носеха отличителна бяла униформа с високи бели заострени шапки като на дървиши. Всички до един имаха мустаци. Не бяха нито гладко избръснати, нито брадати. Ецио беше достатъчно запознат с османските обичаи, и разбра, че са роби. Дали представляваха нещо като частна охрана, внезапно Юсуф го улови за ръката. Виж, онзи мъж там, слабоват блед младеж, с пухкава светла коса и тъмно кафяви безизразни очи се беше промъкнал до Сюлейман. Беше облечен в скъпи дрехи и изглеждаше като преуспяваш сръбски търговец на оръжия, във всеки случай, като човек, достоен да влезе в списъка с подбрани гости. Ецио огледа тълпата и забеляза още четирима елегантно облечени мъже, които не приличаха на турци, да заемат стратегически позиции и дискретно да си разменят сигнали. Преди Юсуф или Ецио да успеят да реагират клёщавият младеж, вече застанал до Сюлейман, извади светкавично тънка, закривена към Аджамбия и я насочи към гърдите на принца. В същия момент най-близкият телохранител го видя, изкочи на пътя на острието. Мигновено настъпи хаос и суматоха. Стражите се притекоха на помощ на принцовете и падналия им другар, разблъсквайки гостите, а петимата тамплиери се опитваха да си проправят път през хората, штуръщи се насам натам с ужасени викове. Кльощевият младеж беше изчезнал, но телохранителите бяха разпознали другарите му, и ги преследваха целенасочено. Византийските съзаклятници използваха обърканите и дезориентирани гости като препятствие между себе си и преследвачите си. Изходите бяха затворени, но конспираторите започнаха да се катерят по стените, за да избягат навън. Принц Ахмет не се виждаше никъде, а принц Сулейман беше останал сам. Ецио видя, че е извадил малка кама, но е запазил самообладание. Ецио прошепна му ненадейно Юсов. Гледай, Ецио погледна на къде му сочи и забеляза, че клещевият младеж се е завърнал. Измъкнал се от тълпата зад гърба на принца, той приближаваше към него с вдигнато оръжие. Ецио беше по-близо до тях от Юсуф и осъзна, че само той има шанс да спаси принца. Но не беше въоръжен. Погледна към лютнята, която все още стискаше, изръмжа недоволно и после я е удари решително в съседната колона. Тя се счупи, но в дланта му остана заострена дъска от твърдо смърчово дърво. В миг Ецио скочи напред, сграбчи кокалестата китка на византиеца, дръпна го назад и точно когато той се канеше да нанесе смъртоносния си удар, заби дъската дълбоко в лявото му око. Византиецът застина като вледенен, джамбията падна от ръката му и изтрополи върху мраморния пот. След секунда я последва и той. Множеството стихна, и обкръжи Ецио и Сюлейман на почтително разстояние. Стражите понечеха да се намесят, но Сюлейман ги възпря с вдигната ръка. Прибра камата си в ножницата и едва доловимо си поедах. После пристъпи към Ецио, почетен жест от страна на царската особа, който гостите посрещнаха сахване. Радвам се да те видя отново, мил бел менестрело, правилно ли го казах, мой прекрасни певецо. Много добре, жалко за лютнята ти, толкова по-красива е като музикален инструмент, отколкото като меч. Прав си, но не спасява живот. Мнозина биха успорили твърдението ти. Може би, при други обстоятелства. Двамата мъже си размениха усмивки. Разбрах, че си принц и губернатор. Има ли нещо, което не правиш? Не разговарям с непознати, например. Сюлейман се поклони, по-скоро приведе леко глава. Аз съм Сюлейман Осман. Аудиторе Ецио поклони се на свой ред Ецио. Един от телохранителите в бяло приближи до тях. Сержант, простете ми, принце, Чичови ни заръча да се уверим, че не сте ранен. Къде е той? Очаква ви. Сюлейман го изгледа студено. Предай му, че благодарение на този човек съм невредим. А не благодарение на вас, еничари. Уж сте елитна охрана, а не успяхте да ме опазите. Мен, принца от царското семейство. Къде е капитанът ви? Тарик Бърлети отсъства. По работа. По работа. Наистина ли не се срамувате да изглеждате като аматьори през този чужденец? Сюлейман изопна гръб, а телохранителят, мускулест гигант, който сигурно тежеше 150 кг, затрепери пред него. Отнесете това тяло и изпратете гостите по домовете им. После извикайте Тарик в съвещателната зала. Когато мъжът се втурна да изпълни нареждането му, Сюлейман се обърна отново към Ецио. Колко неловко! Еничарите са охраната на султана, но не и на семейството му. Така изглежда в този случай. Сюлейман замълча, втренчен изпитателно в Ецио. Не искам да злоупотребявам, но бих желал да чуя мнението ти по един въпрос. Нещо важно. Юсуф правеше знаци на Ецио, застанал в страни от бавно уредяващата тълпа. Позволи ми само да се преоблека, Отвърна Ецио и кимна дискретно на приятеля си. Много добре. И без това, искам първо да уредя нещо. Ела в съвещателната зала, когато си готов. Адютантите ми ще те придружат. Той плесна с ръце и се оттегли през портата, откъдето беше дошъл. Добро представление, каза Юсуф, когато излязоха от двореца, придружени от двама лични адютанти на Сюлейман. Отвори ни врати, за каквито не сме и мечтали. Вратите, напомни му Ецио са отворени за мен. 31. Сюлейман го чакаше пред съвещателната зала. Дивана на двореца. Младежът изглеждаше сдържан и напрегнат. Уредих среща с Чичуми, принц Ахмет и капитан Тарик Барлети, обяви той без предисловие. Първо трябва да ти обясня нещо. Еничерите са предани на дядо ми, но са ядосани от избора му за наследник на престола. Ахмет. Точно така. Еничерите предпочитат баща ми Селим. Хемеме, ме, проточи замислено Ецио. Положението ти е трудно. Но кажи ми как византийците се вместват в картината. Сюлейман поклати глава. Надявах се ти да ме ориентираш. Искаш ли да ми помогнеш да разбера? Аз самият съм по петите им. Щом интересите ни съвпадат, за мен ще е чест да ти съдействам. Сюлейман се усмихна загадъчно. Значи трябва да приема каквото ми предлагат. Той замълча и продължи след малко. Слушай, на върха на колата има капандура. Качи се горе и я вдигни. Ще чуваш всичко, което се говори в дивана. Ецио кимна и тръгна веднага, а Сюлейман се обърна и влезе в съвещателната зала. Когато Ецио стигна наблюдателницата си, разискването долу вече беше започнало и дори се бе разгорещило. Тримата събеседници седяха или стояха край дълга маса, покрита с бергамски килими. Върху стената зад масата висеше гоблен, изобразяващ султан. Баязит с синовете му, застанали от двете му страни. Ахмед, енергичен мъж в средата на 40-те, скъса тъмно кафява коса и гъста брада. В момента гологлав и преоблечен в пищна роба в червено, бяло и зелено, говореше разпалено. Племенникът ми има право, Тарик. Некомпетентността ти граничи с предателство. Един италиански свирач на за засенчия ничарите ти. Възмутително е, Тарик Бърлети. Чието покрито с бойни белези лице наполовина чезнеше зад прошарена брада, го изгледа мрачно. Непростим пропуск, Ефенди. Ще проведа щателно разследване. Сюлейман го прекъсна. Аз ще проведа разследването, Тарик. По очевидни причини. Бърлети кимна рязко. Добре, шехзадем. Явно сте наследили мъдростта на баща си. Сехзадем. Тур. Принц. Б. При тези думи Ахмет, стрел на капитана с яростен поглед, а Сюлейман отвърна. И избухливостта му обърна се към Чичо си с официален тон. Шех заде Махмед. Радвам се поне, че вие сте невредим. Споделям чувствата ти, Сюлейман. Дано Бог те закриля. Ецио разбра, че Сюлейман играе някаква игра. Младият мъж стана и извика адютантите си. Сега ще се оттегля, обяви той. И ви уверявам, че скоро ще стигна до дъното на този срамен инцидент. Придружен от свитата и телохранителите си, той излезе от съвещателната зала. Тарик бърлети, понече да го последва, но принц Ахмед го задържа. Тарик Бей, две думи. Войникът се обърна. Ахмед му помаха да приближи. Тонът му беше сърдечен. Ецио се напрегна да чуе какво казва. Чудя се каква беше целта на това нападение. Да ме накарат да изглеждам слаб или неспособен управник на града? След малко добави, ако това е била целта ти... Драги капитане, ако имаш пръст в тази каша, допуснал си сериозна грешка. Татко избра мен за Султан, а не брат ми. Тарик не отговори веднага. Лицето му изглеждаше безизразно, почти отекчено. Най-после отвърна. Принц Ахмед, не съм толкова порочен да участвам в заговор, в какъвто ме обвинявате. Ахмед отстъпи назад, но тонът му остана спокоен и дружелюбен. С какво съм заслужил презрението на еничарите? защо предпочитате брат ми? След кратко колебание Тарик попита. Може ли да отговоря откровено? Ахмет разпери ръце. Разбира се. Тарик го погледна. Ти си слаб, Ахмед. Нерешителен във военно и неспокоен в мирно време. Не следваш пламенно традицията на гази, свещените войни. И говориш за братство в компанията на неверници. След кратко мълчание добави. От теб ще излезе приличен философ, Ахмед, но ще си лош султан. Лицето на Ахмет притъмня. Той штракна с пръсти и телохранителят му застана зад него. Няма да те изпращам, каза принцът на еничерския капитан, и гласът му прозвуча ледено. Ецио проследи с поглед как след няколко минути Ахмет излезе припряно от съвещателната зала. След миг до него застана принц Сюлейман. Ама че семейство А, каза той. Не се безпокой. И аз слушах. Ецио изглеждаше притеснен. Чичо няма авторитет сред мъжете, които ще се наложи скоро да командва. Защо не посече този човек на място заради безочието му? Тарик е силен мъж, отвърна принцът и разпери ръце. Способен, но амбициозен и се възхищава от баща ми. Но не успя да опази двореца му и да предотврати опита на византийците да отнемат живота ти зад дебелите му стени. Случаят наистина трябва да се разследва. Именно е, откъде ще започнем? Сюлейман се замисли. Ецио го наблюдаваше. Стара глава върху много млади рамене, рече си той почтително. Сюлейман каза, за сега ще следим и от Тарик и еничарите му. В свободното си време се навъртат из базара. Ще се заемеш ли? Ти и приятелите ти? Последните думи прозвучаха предпазливо. В съзнанието на Ецио изплува предупреждението на Юсуф да не се замесва в османската политика, но собственото му издирване и тази борба за власт изглеждаха някак си свързани. Той взе решение. От сега, принцес Юлейман, никой от тях няма да си купи дори нос на кърпичка, без да разберем. 32. След като заръча на Юсуф и на асасините от Константинопол да следят всяко движение на еничарите в големия базар. Ецио, придружен от Азизе, тръгна към южните докове, да набави материалите за изработване на бомби от списъка, който Пири Рейс му беше изготвил. Купи всичко и го изпрати по Азизев штаб квартирата на асасините, когато забеляза София, сред множеството, стълпило се край пристанището. Разговаряше с мъж, който приличаше на италианец и му беше горе-долу връстник. Когато приближи, забеляза не само, че София изглежда притеснена, но и разпозна събеседника й. Изуми се и на свой ред се разтревожи. Неочакваната поява на мъжа събуди у него рояк спомени и противоречиви чувства. Без да се разкрива, той се приближи до тях. Мъжът беше Дучо Довици. Преди десетилетия Ецио едва не щупи дясната му ръка, защото Дучо изневеряваше на Клаудия, за която беше сгоден. Сега забеляза, че той си служи непохватно с ръката. Възрастта очевидно не беше милостива към Дучо, който изглеждаше блед и изпит, но явно не беше променила привичките му. Той изглеждаше запленен от София и се стараеше всячески да я очарова. Скъпа моя, казваше й, нишките на съдбата ни свързаха. Двама италианци, изгубени в Ориента. Не усещаш ли, че Фортуна ни се усмихва? София, отекчена и раздразнена, отвърна. Усещам много неща, Месер, но най-вече ми се повдига. С усещане за дежавио, Ецио реши, че е време да действа. Притеснява ли те този човек, София? попита той и застана до тях. Дучо, разярен от вмешателството, се обърна към новодошлия. Извинете, месер, но ние с дамата. Той млъкна рязко, разпознал Ецио. О, самият второ римско дяволо. Лявата му ръка се вдигна неволно към дясната. Не приближавай, Дучо, колкото се радвам да те видя отново. Дучо не отговори. Заотстъпва оплашено и се препъна на плочника. Бягайте, Буона Дона. Спасявайте си живота, извика той на София. Добра жено, Ит. ред!» проследиха го с погледи, как изчезва в множеството на Кея. Възцари се неловко мълчание. Кой беше този? Куче, отвърна Ецио. Беше сгоден за сестра ми преди много години. И какво стана? Благородният му задник търчеше след още шест фусти. Изразяваш се твърде рязко. София изглеждаше леко изненадана от изразните му средства, но не и обидена. Извинявай, след кратко мълчание той попита: Какво те води на пристанището? Затворих магазина да взема една пратка, но митничарите твърдят, че документите не са редовни. Сега ги чакам. Ецио огледа добре охраняваното пристанище, попивайки особеностите на терена. Каква досада, продължи София. Сигурно ще висят тук цял ден. Ще видя какво мога да направя каза Ецио. Знам няколко начина за заобикаляне на правилата. Нима, е, възхищавам се от смелостта ти. Довери ми се, чакай ме в книжарницата. Добре тогава. Тя затършува изчантата си. Ето ти документа. Пратката е много ценна. Пази я, ако успееш да и ми измъкнеш. Ще успея. Благодаря тогава. Тя му се усмихна и тръгна към града. Ецио я проследи с поглед, после се запъти към внушителната дървена сграда, където се помещаваха кабинетите на митничарите. Вътре имаше дълъг тезгях, а зад него – рафтове с десетки пакети и вързопи. На видно място на една от по-низките полици, близо до тезгяха различи дървен цилиндър за карта с етикет – София Сартор. Перфетто, каза си. Идеално – ит. Бъред! какво обичате? – попита на бит служител и приближи до него. Дойдох да взема еонази пратка – посочи Ецио. Чиновникът я погледна опасявам се, че няма начин. Всички пратки на този рафт са задържани за проверка на документите. Колко ще продължи? Не мога да кажа. Часове. Чиновникът сви устни. Дни. Зависи. Разбира се, срещу заплащане може да се уреди нещо. По дяволите. Чиновникът стана по-недружелюбен. Искаш да възпрепятстваш работата ми? Пролая той. Махай се, старче. И не се връщай, ако ти е мил животът. Ецио го блъсна настрани и прескочи тезгяха. Грабна дървения цилиндър с картата и понечи да излезе. Но чиновникът извири оглушително и неколцина от колегите му, някои от които тежко въоръжени пристанищни стражи, му се притекоха на помощ. Дръжте го, изкрещя чиновникът. Опита се да ме подкупи, а когато му отказах, ме нападна. Ецио зае позиция върху тезгяха, когато мъжете се втурнаха да го заловят. Размаха тежкия дървен цилиндър, счупи няколко глави с него и прескочи другите. Излетя през вратата, загърбвайки възцарилия си хаос. Ето как трябва да се справяме с писарушките, каза си доволно. Преди преследвачите му да се съвземат, изчезна в лабиринта от виещи се улички на север от пристанището. Без документите на София, все още затъкнати на сигурно място в колана на туниката му, нямаше как да я проследят. 33, към Пладне Ецио, влезе в книжарницата на запад от света София. София го погледна. Сега рафтовете изглеждаха далеч по-подредени от деня, когато за пръв път бе посетил магазина. В задната стаичка забеляза работната и маса, на нея беше разгърната картата, която бе открил в подземните канали. Около нея имаше дебели книги, използвани явно като справочна литература. Салут, Ецио, поздрави го тя. Върна се много по-бързо, отколкото очаквах. Успя ли? Той вдигна дървения цилиндър и прочете етиката. Мадам София Сартур, книжарница, Константинопол. Затеплие, подаде и картата с усмивка. Тя я извади радостно и я огледа. Лицето й помръкна. О, не! Погледни на какво прилича. В бой с пирати ли са използвали. Еци ви малко гузно рамене. София отвори цилиндъра и разгърна внимателно картата. Беше копия на карта на света. Прекрасна е, нали? Възкликна тя. Наистина. Ецио застана до нея и двамата я разгледаха. Копия на карта от Мартин Вълдзимюлер. Съвсем нова е. Публикува я преди 4 години. И виж, тук вляво, новите земи, които картографът Веспучи откри и описа само 4 или 5 години преди да начертаят картата. Бързо работят тези германци, констатира Ецио. Виждам, че е кръстил Новите земи на собственото име на Веспучи, Америш. Америка! Да! Клетият Христофор Колумб. Неведоми са прищевките на историята. Как ти се струва този воден басейн? Посочи тя океана от другата страна на Северна и Южна Америка. Ецио се наведе да погледне. Нов океан може би, повечето учени, които познавам, твърдят, че подценяваме размера на земното кълбо. Невероятно отрони мечтателно София. Колкото повече научаваме за света. Толкова по-малко знаем. Погълнати от тази мисъл, двамата замълчаха. Ецио заразмишлява за новия век, в който живееха, а той едва започваше. Какво ще донесе на човечеството, можеше само да гадае. Знаеше, че на неговата възраст няма да види много от него. Нови открития, нови войни, несъмнено. Но същия театър щеше да се повтаря отново и отново. И същите актьори, само че в различни костюми и с различни декори когато следващото поколение наследи предишното, въобразявайки си, че ще поправи грешките му. Е, ти спази обещанието си. Обади се София. Моето също е изпълнено. Тя го поведе към вътрешната стая и вдигна лист хартия от масата. Ако съм права, това ще ти покаже къде се намира първата книга. Ецио взе листа и прочете написаното. Трябва да призная, продължи София, че изгарям от желание да видя тези книги. Те съдържат познание, което човечеството е изгубило и трябва да притежава отново. Тя седна до масата и подпря за мечтано брадичка. Навярно ще мога да отпечатам няколко копия, за да ги продам. Петдесетина бройки, например. Ще стигнат. Ецио се усмихна, после се разсмя. Кое е смешното? Прости ми. Радвам се да видя човек с толкова лична, но толкова благородна страст. Действа ми вдъхновяващо за Бога отвърна тя смутено. Това пък как ти хрумна, той вдигна листа. Смятам да отида веднага на разузнаване. Каза, грази е София. Скоро ще се върна. Ще те чакам с нетърпение, отвърна тя и го проследи с поглед, в който се примесваха объркване и загриженост. Какъв загадъчен мъж, помисли си тя, когато вратата се затвори зад него и заразглежда отново картата на Валдземюлер – а после се отдаде на мечти за бъдещето си. 34. Изчисленията на София се оказаха верни. Скрита зад дървената ламперия в стара изоставена сграда в квартала на Константин, Ецио откри книгата, която търсеше. Беше старо, но добре запазено копие на «За природата» – поема, написана преди 2000 години от гръцкия философ Емпедокъл, обобщаваща възгледите му. Ецио извади книгата от скривалището ви – и издуха праха от кориците и после я е отвори на празната първа страница. Хартията засия и сред ореола от светлина се появи карта на Константинопол. Ецио напрегна очи, вгледа се по-съсредоточено и забеляза точица върху картата. Тя сочеше девичата кула, фара в далечния край на Босфора. Когато се взря още по-отблизо, Ецио различи точно място в подземията й. Ако всичко минаше благополучно, там щеше да открие втория ключ за библиотеката на Алтаир в Масяв. Тръгна бързо през оживения град към девичата кула. Прокрадна се край османските войници и прекуси залива с лодка под наем. Забеляза вратата, която отвеждаше към подземията. Взе книгата и откри, че го насочва през лабиринт от коридори, по чието стени се редяха десетки врати. Изглеждаше невъзможно тясното пространство да побира толкова много помещения. Но най-после застана пред врата, Същата като другите, но през цепнатините и сякаш се процеждаше бледо сияние. Докосна я и тя се отвори. Вътре върху нисък каменен постамент видя кръгъл камък, тънък като диск и точно като първия, покрит със странни символи, не по-малко загадъчни, но различни, фигурата на жената, богиня Навярно, която му се струваше смътно позната, вдлъбнатини които представляваха таен код или пасваха в прецизно разположени отвори, служещи вероятно като ключалки за вратата на библиотеката в Масяв. Ецио взе диска и светлината, която строеше от него, стана по-силна. Той се подготви да се пренесе незнайно къде. Видението го погълна и го запокити векове назад. Преди 320 години. В лето господне 1191. Масяв. Зад крепостните стени. Преди столетие. Силуети сред облачна вихрушка. От тях се отделиха две фигури на младеж и на старец. Свидетели на битка, която старецът Алмуалим беше изгубил. Младият мъж го беше притиснал към земята. Ръката му, вече безсилна, изпусна нещо, което се изтърколи и спря върху мраморния пот. Ецил пое дълбоко дъх, разпознал предмета, ябълката несъмнено. Но как? А младият мъж, победителят, облечен в бяло, с вдигната качулка, беше Алтаир. Държиш огън в ръцете си, старче, каза той. Трябваше да го унищожиш. Да го унищожа? Засмя се Алмуалим. Единственото нещо, способно да сложи край на кръстоносните походи и да въдвори истински мир, никога. Тогава ще го унищожа аз. Образите избледняха, стопиха се като призраци и след миг ги замени нова сцена. В главната кула на Масяв Алтаир стоеше сам с един от капитаните си. До тях, положено върху каменен постамент, лежеше тялото на Алмуалим, умиротворено в смъртта. Наистина ли свърши? Казваше асасинският капитан. Мъртъв ли е магиосникът? Алтаир се обърна към тялото. Проговори спокойно, непресторено. Не беше магиосник. Просто обикновен човек, сдобил се с власт над иллюзиите. Обърна се пак към другаря си. Подготви ли кладата? Да. Мъжът се поколеба. Но, Алтаир, няма да го одобрят. Неспокойни са. Алтаир се наведе над каменния постамент. Приклекна и вдигна тялото на стареца. Аз ще се погрижа. Изправи се, а полите на робата му се развяха. Готов ли си за път? Попита капитанът. Вече съм добре. Да. Помолих Мали Кал Саиф да препусне за Ярусалим, за да им отнесе веста за смъртта на Алмуалим. Искаш ли да отпътуваш до Акра да им съобщиш новината? Разбира се, тогава върви и нека Бог да е с теб. Капитанът наведе глава и се оттегли. Понесъл мъртвия ментор, следовникът му се изправи пред сподвижниците си от братството. При появата му се надигнаха гласове, издаващи объркването, обзело умовете им. Някои се питаха дали сънуват. Други наблюдаваха изумено физическото доказателство за кончината на Алмуалим. Алтаир, обясни ни, как се стигна до тук, какво се случи. Един асасин поклати глава. Съзнанието ми беше ясно, но тялото ми не искаше да се помръдне. Сред смутното множество изникна Абас. Абас, другар от детските години на Алтаир. Сега приятелството им не беше толкова безусловно. Твърде много се беше случило помежду им. Какво става тук? Попита Абас с глас, който издаваше стъписването му. Менторът ни е заблуждавал, отвърнал Алтаир. Тамплиерите са го покварили. Как ще го докажеш? Попита подозрително Абас. Еласмен, Абас, ще ти обясня. А ако обясненията ти не ме удовлетворят, тогава ще разговарям с теб, докато те убедя. Тръгнаха към погребалната клада. Ецио носеше тялото на Алмуалим. Зад него Абас, в неведение на къде отиват, изглеждаше мрачен, напрегнат и предпазлив неспособен да прикрие недоверието си към Алтаир. Алтаир знаеше причината и го съжаляваше, но реши да опита на всяка цена. Помниш ли Абас, предмета, който открихме в храма на Соломон, от амплиера Робер де Сабле, имаш предвид предмета, за който изпратиха теб, но всъщност го донесоха други. Алтаир не обърна внимание на язвителния му тон. Да, той е тамплиерско оръжие. Наричат го райската ябълка. Наред с другите си способности, тя може да създава иллюзии и да контролира човешкото съзнание, включително това на човека, който си мисли, че го контролира. Смъртоносно оръжие. Абас свира мене. Значи е по-добре, че е при нас, а не при тамплиерите. Алтаир поклати глава. Няма разлика. Тя разяжда всеки, който я притежава. И смяташ, че Ал-Муалим е станал жертва на магията й? Алтаир кимна нетърпеливо. Да, днес използва ябълката, за да пороби Масяв сам го видя. Абас се колебаеше. Не знам какво видях. Слушай, Абас, ябълката е на сигурно място в кабинета на Алмуалим. Когато приключим, ще ти покажа всичко, което знам. Стигнаха кладата и Алтаир изкачи стъпалата към нея. Положи почтително тялото на покойния си ментор върху нея. Абас го погледна смаяно. За пръв път виждаше кладата. Не мога да повярвам, че наистина ще го направиш. Възкликна ужасено той зад него асасинското воинство, събрало се наоколо, се люшна като нива под повея на вятъра. Трябва да направя каквото е необходимо, отвърна Алтаир. Не. Алтаир обаче взе една от факлите, запалени край кладата, и я хвърли в основата на купчината дърва. Трябва да съм сигурен, че той няма да се върне. Но това противоречи на обичаите ни. Забранено е да горим хора. От тълпата зад него ненадейно се надигна гневен глас. Отстъпник. Алтаир се обърна към разбуненото множество. Чуйте ме, този труп може да е някой от многото призрачни тела на Алмуалим. Трябва да се уверя. Лъже, изкрещя Абас. Пламъците запоглъщаха кладата. Той пристъпи до Алтаир и извиси глас, за да го чуват всички. Цял живот се подиграваш на кредото ни. Нарушаваш правилата, ако не обслужват прищевките ти, присмиваш се и унижаваш хората около теб. Спрете, Алтаир, Искрещя асасин от тълпата. Не чули какво каза? Скастри го другарят му до него. моали е ме бил омагиосан, вместо отговор, първият асасин му налетя с юмруци. Започна бой, който лумна по-силно и от пламъците на кладата. Абас блъсна ожесточено Алтаир и го събори от скалата. Той се озова право в мелето долу. Абас хукна гневно към крепостта. А Алтаир смъка се за изправя на крака между разгорещените от битката асасини, вече размахващи и саби един срещу друг. Братя, извика той в опит да въдвори ред. Спрете, приберете оръжията. Но борбата продължи и Алтаир, който изправил се на крака, забеляза Абас да се връща в крепостта, бе принуден да се бие със собствените си хора, да ги разоръжава и да ги убеждава да се вразумят. Не знаеше колко време измина – но сражението ненадейно беше прекъснато от ослепителна светлина, която принуди бойците да отстъпят назад, закривайки очи с длани. Светлината идваше от към крепостта. Най-страшните опасения на Алтаир се сбъдваха. Върху парапета на високата кула стоеше Абас, стиснал ябълката в ръка. Казвах ти, Алтаир, извика му Абас. Абас, спри! Какво мислеше, че ще стане, когато убиеш любимия ни ментор? Ти обичаше Ал Муалим по-малко от всички, обвиняваше го за злощастията си, дори за самоубийството на баща си. Баща ми беше герой, извика предизвикателно Абас. Алтаир не му отговори. Обърна се бързо към асасините, скупчили се колебливо край него. Слушайте, каза им той, не е време да се караме за стореното. Трябва да решим какво да правим с това оръжие, обърна се към Абас, вдигнал ябълката нагоре на каквото и да е способен този предмет, Алтаир, изкрещя Абас. Ти не си достоен да го притежаваш. Никое човешко същество не е достойно, извика му Алтаир, но Абас вече се взираше в сиянието на ябълката. Светлината стана по-ярка. Той се вторачи в нея като хипнотизиран. Красива е, нали? Продума едва доловимо. После изражението му се промени. Усмивката му на задоволство се превърна в ужасена гримаса затрепери като листо, обладан от силата на ябълката. Асасините, които все още му съчувстваха, се втурнаха да му помогнат, но неземното оръжие излъчи почти видима вълна, която ги свали на колене, стиснали топтящите си от болка глави. Алтаир затича към Абас, катерейки се по кулата с връх естествена бързина, пришпорван от обзелото го отчаяние. Трябваше да стигне на време. Когато наближи бившия си приятел, Абас започна да пищи от болка, сякаш му изтръгват душата. Алтаир подскочи нагоре и го събори. Абас се строполи с безпомощен писък и изпусна ябълката. Тя падна, изпращайки последен могъщ лъч от кулата. После настана тишина. Повалените асасини постепенно се съвзеха и се изправиха. Спогледаха се удивено. Случилото се продължаваше да отеква в телата и умовете им. Вдигнаха очи към бойниците. Алтаир и Абас бяха изчезнали. Какво беше това? Мъртви ли са? В този момент Алтаир се появи сам върху парапета на кулата. Вятърът развяваше бялата му мантия. Той вдигна ръка. В нея усмирена беше ябълката. Тя покаше и пулсираше, но му се подчиняваше. Прости ми, отрони Абас, проснат върху каменния пот. Едва произнасяше думите. Не знаех. Алтаир погледна ябълката тя изпращаше странни усещания като тласъци по протегната му ръка. Има ли на какво да ни научиш? Попита я Алтаир, сякаш е живо същество, или ще ни погубиш, вятърът вдигна прашна буря. Или облачните вихрушки, предчествали видението, се бяха завърнали. Ослепителната светлина засия все по-ярко и по-ярко и накрая заличи всичко. После помътня отново и остана само мекото сияние от ключа в глънта на Ецио. Той приседна изтощен на пода и се облегна на каменната стена. Навън сигурно се здрачаваше. Купнеше за отдих, но не биваше да губи време. След една дълга минута Ецио се изправи, прибра внимателно ключа и книгата на Емпедокъл в кожената си чанта и излезе на улицата. 35. Призори на другия ден, Ецио се запъти към големия базар. Беше време да провери лично какво заговорничат теничерите. И изгаряше от нетърпение да тръгне по следите на капитана им Тарик Барлети. Щом стигна обаче, се оказа невъзможно да избегне напористите търговци, шлифовали до съвършенство пазарното изкуство. Беше принуден да се преструва на турист, за да не събуди подозрението на османските служители и византийските тамплиери. Виж този килим! Препречи пътя му един търговец и го задърпа за ръкава. Както често се случваше тук, мъжът се притисна до него, завземайки личното му пространство. Краката ти ще те заобичат повече от съпругата ти. Не съм женен. А, продължи невъзмутимо търговецът. По-добре, ела, усети го. Ецио забеляза група еничари, застанали недалеч от тях. Добре ли върви търговията днес? Попита той. Мъжът разпери ръце и кимна надясно към еничарите. Нищичко не съм продал. Еничарите конфискуваха почти цялата ми стока, само защото е вносна. Познаваш ли Тарик, Барлети, и капитана им? Навърта се наоколо, несъмнено. Арогантен човек, но... Търговецът понечи да продължи, ала размисли. Застина за миг и после поднови хвалепствията на стоката си. Вперил очи не в Ецио, а някъде отвъд него. Обиждате ме, господине. Не мога да го продам за по-малко от 200 акче. Това е последното ми предложение. Сребърна монета, основна парична единица в Отоманската империя. Бъред, Ецио се извърна леко и проследи погледа на мъжа. Трима еничари наближаваха. Деляха ги 50 на крачки. Когато го намеря, ще го попитам къде са килимите ти. Шепнешком обеща Ецио на търговеца и понечи да се отдалечи. Опорито се пазариш, чужденецо. Подвикна му търговецът. Да се споразумеем за 180, 180 акче и се разделяме като приятели. Ецио обаче вече не го слушаше. Следваше групата еничари от безопасно разстояние, надявайки се да го отведат до Тарик Барлети. Те не се разхождаха безцелно, приличаха на хора, които бързат за уречена среща, но трябваше да е бдителен, не само да не ги изгуби от поглед, но и да не го забележат. А оживените пазарски улици му помагаха и същевременно го затрудняваха. Търговецът бе споменал, че капитанът сигурно е някъде из базара, но той беше огромно място сложен лабиринт от сергии и магазини, град в града. Но в крайна сметка търпението му беше възнаградено. Мъжете, които следеше, стигнаха кръстопът, който се разширяваше към малък площад с кафене в единия ъгъл. Пред него стоеше едрият капитан с прошарена брада, отличителен белек на ранга му като пишната униформа. Очевидно не беше роб. Ецио се прокрадна възможно най-близо, за да чува разговора. Готови ли сте? Попита капитанът хората си и те кимнаха срещата е важна. Уверете се, че не ме следят. Те кимнаха отново и се разделиха, изчезвайки в различни посоки. Ецио знаеше, че ще се оглеждат за асасини и за една критична секунда му се стори, че единият срещна погледа му, но секундата отмина и войникът потъна в дън земя. След като почака колкото посмя, Ецио тръгна след капитана. Не след дълго бърлети, спря пред друг еничър, лейтенант, който оглеждаше привидно нехайно витрината на уражен магазин. Ецио вече беше забелязал, че еничерите са единствените миновачи, които търговците не закачат. Докладвай, каза Барлети, когато се изравни с войника. Мануил се съгласи да се срещнете. Чакате до портата на арсенала. При тези думи Ецио на остри слух. Опорита невестулка е той, проточи Тарик. Хайде, те излязоха от базара и поеха по градските улици. Арсеналът беше далеч, намираше се на северния бряг на Златния Рок и на запад от базара, но явно не смятаха да използват превозни средства и Ецио ги последва пешком. След няколко километра се качиха на ферибота и той удвои предпазливостта си. Задачата му обаче бе улеснена от факта, че мъжете бяха потънали в разговор, който той успя да подслуша. Не беше трудно да се слееш с тълпата по Константинополските улици, гъмжащи от пришълци от всички краища на Европа и Азия. Как ти се стори, Мануил? Нервен ли беше? Или потаен? Попита Тарик. Както обикновено, нетърпелив и груб. Хеме, извоювал си е това право, предполагам. Има ли вести от Султана? Последните новини са от преди седмица. Писмото на баязит беше кратко и изпълнено с тъга. Тарик поклати глава. Не мога да си представя да връждувам така със собствения си син. 36. Ецио проследи двамата еничари до сграда в съседство с портите на арсенала. Пред нея стоеше Едър, възпален, облечен в скъпи дрехи мъж, наближаващ 60-те, с гъста сива брада и лъснали от восък мустаци. Тюрбанът му беше украсен с пера и скъпоценни камъни и всичките му дебели пръсти бяха накичени с пръстени. Придружителят му беше по-слаб, жилав и съдейки по облеклото му, произхождаше от Туркменистан. Ецио си избра подходящо укритие. Изкатери се крадешком по най-близкото тамариндово дърво и се спотаи сред гъстите му клони. И слуша внимателно многословните поздравления и разбра, че пълното конте е, както подозираше, Мануил Палеолог. Предвид разказа на Юсуф за амбициите на Мануил, срещата несъмнено щеше да е интересна. Придружителят на Палеолог, който изпълняваше и ролята на телохранител, Както стана ясно, когато се представи, се казваше Шахкуло. Ецио беше чувал за него. Шахкуло беше бунтовник срещу османските управници в страната си и според слуховете подготвеше възстание срещу тях. Освен това, се славеше с жестокостта и лъчността си. Да, срещата наистина щеше да е прелюбопитна. Щом размяната на любезности, винаги въздълга процедура в тази страна, както Ецио бе забелязал, приключи, Мануил махна с ръка на шахкуло който влезе в сградата зад тях, нещо като стражеви пост, по-настоящем изоставен, и донесе малък, но тежък дървен съндък. Остави го пред Тарик, а еничерският лейтенант го отвори и започна да брои златните монети, с които беше пълен съндъкът. Позволявам ти да се увериш, че сумата е точна, Тарик, каза Мануил с глас, плътен като тялото му. Но парите остават у мен, докато не видя с очите си пратката, и не проверя качеството й. Тарик и сумтя. Ясно. Дълновиден човек си, Мануил. С доверие, без скептицизъм, не се стига до никъде. Обади се мазно палеолог. Еничерят броеше бързо. Не след дълго затвори съндъка. Сметката излиза Тарик. Заключи той. Парите са тук, е, попита Мануил. Какво следва? Ще ти осигурим достъп до арсенала. Щом станеш доволен, пратката ще бъде доставена на посочено от теб място. Готови ли са хората ти за път? Няма проблем. Много добре. Поуспокои се малко византийският аристократ. Много добре. След седмица ще ти изпратя карта. Разделиха се и Ецио, изчака са заклятниците да се разотидат. После слезе от дървото и тръгна бързо към штаб-квартирата на асасините. 37. Здрачаваше се, когато Ецио се върна при арсенала. Юсуф вече го очакваше. Един от хората ми твърди, че са докарали тук корабна пратка с оръжия. Стори ни се любопитно. Ецио размисли. Беше го предвидил. Оръжия, каза той. Бих искал да ги видя. Огледа външните стени на арсенала. Охраняваха ги добре. Главната порта изглеждаше непревземаема. Ако не избиеш всички наоколо, обади се Юсуф, прочел мислите на ментора си. Няма начин да влезеш вътре. Площадът зад тях все още беше оживен. Хората се прибираха забързани от работа, кафенетата и ресторантите отваряха врати. Внезапно вниманието им привлече препирня до главната порта на арсенала. Трима еничери се бяха нахвърлили върху един търговец. Предупредихме те два пъти, казваше еничерският сержант. Не допускаме търговци до стените на арсенала. Той се обърна към подчинените си. Отнесете стоката му редниците вдигнаха щайгите с плодове на търговеца и се отдалечиха. Лицемери, извика мъжът. Ако хората ви не купуваха стоката ми, нямаше да я продавам тук. Сержантът се направи, че не го чува, а войниците продължиха напред, но търговецът не се примиряваше. Застана до сержанта и каза, предатели, по-лоши сте от византийците. Вместо отговор, сержантът го удари силно с юмрук. Търговецът се строполи със стенание, Стиснал окървавения си нос. Дръж си езика зад зъбите, паразит, изръмжа сержантът. Обърна се да нагледа как върви конфискацията на плодовете, а една жена от насъбралото се множество се притече да помогне на ранения търговец. Юсуф и Ецио видяха как го подкрепе да се изправи и попива кръвта по лицето му с кърпичка. Дори в мирно време, каза Юсуф мрачно, бедните са винаги под обсада. Ецио го погледна замислено спомнил си как неодавна в Рим се случваше същото. Ако ги вдъхновим да защитят правата си, вероятно ще ни помогнат да постигнем целта си. Иосуф го погледна. Искаш да кажеш да ги обединим, да ги подтикнем да се разбунтуват, само да вдигнат шумотевица. Но ако достатъчно хора застанат на наша страна, двамата наблюдаваха как еничерите необезпокоявано отнасят и последната стока на търговеца, изпразвайки сергията му до последния плод. Накрая изчезнаха през вратичка в главната порта. Да изиграеш съпричастие в името на собствените си цели. Обади се Юсуф, седва доловимо презрение. Колко благородно! Не е приятно, знам, но ще проработи, повярвай ми. Целта оправдава средствата. Вдигна рамене Юсуф. И аз не виждам друг начин да проникнем вътре. Ела, тълпата е многобройна, а и търговецът, изглежда, е популярен. Да отидем да поговорим с хората. През следващия половин час Ецио и Юсуф обикаляха из множеството, намекваха и убеждаваха, придумваха и поощряваха обикновените хора. Оказа се, че мнозина приемат охотно идеята да сложат край на потисничеството. Очевидно се нуждаеха само от някого, който да подпали искрата. Щом спечелиха достатъчно самишленици за каузата, Ецио се обърна към тълпата. Продавачът на плодове стоеше до него, вече с предизвикателно изражение. Юсуф се бе погрижал да въоръжи мъжете и жените с подръчни средства. Търговецът стискаше голям извит нож за кастрене на овошки. Бийте се с нас, братя, извика Ецио, и отмъстете за тази несправедливост. Еничерите не стоят над закона. Да им покажем, че няма да търпим тиранията им. Да, надигнаха се гласове. Призлявам ми от безчинствата им, продължи Ецио. А на вас? Да, ще се биете ли с нас? Да, да вървим тогава. Отряд въоръжени еничари вече бяха излезли от портата на арсенала, която се затвори плътно зад тях. Заеха позиции пред нея с извадени мечове и се обърнаха към тълпата, чието настроение бе достигнало точката на кипене. Демонстрацията на сила не изплаши хората, напротив, разбуни ги още повече. Тълпата, която нарастваше с всяка изминала минута, се люшна към портата и изблъска или смаза еничарите, осмелили се да окажат съпротива. Не след дълго хората се струпаха пред самата порта. Ецио и Юсуф се опитваха да въведат ред, давайки насоки на импровизираната си ударна сила, как да разбие вратата. Смърт на еничарите. Крещяха стотина гърла. Не стоите над закона. Пригласяха им още стотина. Отворете портата, страхливци, преди да я срутим. Тази врата няма да остане дълго затворена. Каза Ецио на Юсуф. Хората ти правят услуга, менторе. Върни я и ги запази невредими. При тези думи два отряда еничари излязоха през страничните порти в северната и южната стена и се спуснаха към тълпата отляво и отдясно. Тогава да запретнем ръкави, каза Ецио и придружен от Юсуф, извади куката, изкритото острие и се хвърли в мелето. Окоражени от професионалните умения на двамата асасини, мъжете и жените по фланговете на тълпата се обърнаха смело да посрещнат еничерската контраатака. Колкото до еничерите, те се стъписаха от яростната съпротива на неопитния противник, поколебаха се фатално и бяха отблъснати. Междувременно усилията на хората, опитващи се да разбият портата, бяха възнаградени. Здравите гради на двете крила първо простенаха. После поддадоха, огънаха се и се пропукаха. С могъщ трясък главната града, Залостваща вратата отвътре, се пречупи като кибрите на клечка. Дървените крила на пората зейнаха и се олюляха като пияници върху масивните железни панти. Тълпата нададе оглушителен вик, като огромен тържествуващ звяр. И когато нахълта в арсенала, откъслечни гласове се извисиха над останалите. Продължавайте напред. Вътре сме. Справедливост или смърт? Еничерският отряд, охраняващ портата, не успя да предотврати нахлуването, но дисциплината помогна на войниците да удържат нападателите и на главния площад на арсенала избухна яростна битка. Ецио прекоси като призрак полесражението и пое към вътрешната част на наподобяващата крепост сграда. 38. Далеч от разбитата порта, в дъното на западния сектор на арсенала, Ецио най-сетне откри мястото, което търсеше. Тук беше тихо, Понеже повечето войници от гарнизона на арсенала се бяха стекли на площада, превърнало се в бойно поле. Натъкна се на малцина стражари, край които или се промъкна незабелязано, или бързо обезвреди. Реши, че трябва да наостри куката си след днешното предизвикателство. Тръгна по дълъг каменен коридор, толкова тесен, че никой не можеше да влезе изненадващо в залата в края му. Ецио приближи бавно с тихи стъпки до желязна стълба. Опряна върху стената до входа на залата, която отвеждаше до галерия над нея. Закопча ножницата на меча за крака си, за да не тропа и се изкачи бързо и без да издава повече шум от разлистващо се цвете. Стигна до галерията и огледа мрачно сцената под себе си. Мануил и Шахкуло стояха в центъра на залата, заобиколени от купчини големи съндъци, някои от които отворени. Малък еничерски отряд деше зорко пред вратата. Ако Ецио се беше опитал да влезе, щеше да стане жертва на засадата. Едва доловимо той си пое облегчено дъх. Този път инстинктът и опитът му го бяха спасили. Мануил прекрати огледа на съдържанието на съндъците. Местоположението не позволяваше на Ецио да го види, но предполагаше какво е. 20 години живее като нищожество в този град. Обади се Мануил. Сега най-после всичко си идва на мястото. Шахкуло отвърна с заплашителен тон. Когато възстановим рода палеолог на трона, Мануил, не забравяй кой ти помогна да си възвърнеш властта. Мануил го изгледа остро. Малките му очички заблестяха студено между гънките плът. Разбира се, приятелю. Не бих предал мъж с такова влияние. Но бъди търпелив. Не са построили новия Рим за един ден. Шахкулу изръмжа вяло и Мануил се обърна към капитана на своя ескорт. Доволен съм. Отведете ме до кораба ми. Следвайте ме. Ще тръгнем към западната порта, за да избегнем сражението, каза капитанът. Надявам се и очаквам скоро да овладеете положението. Непременно, принце. Ако унищожат дори един съндък, парите остават у мен. Предай това на Тарик. Ецио ги проследи с поглед, как се отдалечават. Когато се увери, че е останал сам, той слезе в залата и огледа набързо съндъците, повдигайки капака на един който не беше запечатан. Пушки, повече от сто. Мердай, изруга Ецио. Мислите му прекъсна металически звън. Несъмнено залостваха западната порта, след като Мануил беше излязал. Веднага след това чуда приближават тежки стъпки. Еничерите се връщаха да запечатат отворените съндъци. Ецио се притисна към стената и когато войниците влязоха, ги посече. И петимата. Ако бяха влезли заедно вместо един по един, историята можеше да завърши съвсем различно. Но тесният коридор се оказа негов приятел. Той се върна назад. На площада битката беше приключила, оставяйки обичайната зловеща равносметка. Ецио прекоси бавно морето от тела, повечето бездиханни. Неколцина се гърчеха в предсмъртна агония. На фона на безпощадния вятър, нахлуващ през зейналата порта, се чуваха само скръбните вопли на жените, коленичили край мъртъвците с наведена глава Ецио излезе от арсенала. Цената за информацията, която беше получил, изглеждаше наистина много висока. 39. Крайно време беше да се върне в магазина на София. Забърза право на там. Книжарницата беше отворена и отвътре сияеше ярка светлина. Когато видя Ецио да влиза, София си свали очилата и стана от работната маса във вътрешната стая, където картата, която той бе открил в Еребатан, Лежеше разгъната сред няколко разтворени книги. Салут, поздрави го тя, затвори вратата зад него и спусна кепенците. Работният ми ден приключи. Двама клиенти за цял следобед. Питам те, струва ли си да чакам късни посетители? Забеляза умореното изражение на Ецио и го поведе към стол. Той се отпусна тежко в него, а тя му донесе чаша вино. Гразие, каза той благодарно, доволен, че не го обсипва с въпроси. Близо съм до следващите две книги. Едната е край тубка Пасарай, а другата в квартала на Баязит. Да пробваме първо с Баязит, токапа е задънена на улица. Там тамплиерите са открили ключа, който е от тях. А, разбирам. Сигурно са го намерили случайно или с други средства. Книгата на Николо е била от тях. Тогава да благодарим на Божията майка, че си я отнел, преди да я проучат до край. Тя се върна при картата, седна пред нея и продължи да пише. Ецио се наведе напред, извади книгата на Емпедокъл и я остави на масата до София. Вторият ключ, който беше открил, вече се бе присъединил към първия и асасините го охраняваха зорко в штаб-квартирата си. «Как ти се струва?» попита Ецио. София взе внимателно книгата и я огледа благоговейно от всички страни. Ръцете й бяха деликатни, но не кокалести, а пръстите дълги и тънки. О, Ецио! Ах, на удивено тя! Невероятно! Струва ли нещо? Копие от «За природата в такова състояние» в оригинална коптска обложка, фантастично е, тя разгърна внимателно книгата. Кодираната карта вътре вече не сияеше. Всъщност, Ецио забеляза, че изобщо не се вижда. Изумително! Сигурно е препис на оригинала от трети век. Възкликна вълдушевено София. Мисля, че това е единственото оцеляло копие. Очите на Ецио обаче обхождаха неспокойно стаята. Нещо се беше променило, но не разбираше какво. Най-сетне погледът му спря върху закован с дъски прозорец. Стъклото беше изчезнало. София, обади се загрижено той. Какво се е случило? Гласът ти прозвуча остро, макар вълнението очевидно да смекчаваше раздразнението. О случва се веднъж дваж годишно. Някой крадец се опитва да се вмъкне. Заблуден, че ще намери пари. След кратко мълчание тя добави. Не държа много тук но този път са успели да вземат портрет с известна стойност. Преди не повече от 3 часа, когато бях излязла за кратко от магазина, погледна го тъжно тя. Много добър мой портрет всъщност. Ще ми липсва, но не заради парите. Несъмнено ще прибера това на сигурно място. Увери го тя, почуквайки по книгата на Емпедокъл. Ецио се запита дали зад кражбата на картината не се крие повече, отколкото подозират. Обходи стаята, търсейки улики, които да му помогнат после взе решение. За сега си беше отдъхнал достатъчно, а и дължеше услуга на тази жена. Не, не беше само това. Искаше да направи всичко възможно за нея. Продължавай да работиш, каза и той. Аз ще намеря картината ти. Ецио, крадецът, отдавна е изчезнал. Ако е търсил пари и не е открил, но е взел картината, сигурно още се навърта в квартала и търси начин да се отърве от нея. София го погледна замислено. В няколко съседни улички има магазини, където изкупуват произведения на изкуството. Ецио вече крачеше към вратата. Чакай, извика му тя. Имам работа в тази посока. Ще те заведа. Той почака да прибере книгата на Емпедокъл в обкования с желязо съндък до стената. После София заключи вратата на книжарницата и той я последва по улицата. Натам посочи му тя. Но при първата пресечка ще се разделим. Ще ти покажа на къде да тръгнеш. Закрачиха мълчаливо. След стотина метра стигнаха кръстовище и София спря. Натам посочи му тя. После го погледна. В ясните очи различи нещо, което се надяваше да не е плод на въображението му. Ако намериш картината в близките два часа, ела при акведукта на Валенс. Ще посети изложението на книги там. Но ще се радвам да те видя. Ще се постарая. Тя го погледна отново и после бързо извърна очи. Знам, каза. Благодаря, Ецио. 40. Откри лесно квартала на търговците на картини. По няколко тесни, успоредни една на друга улици, се редяха магазинчета, по чието витрини грееха лампи, осветяващи съкровищата вътре. Ецио закрачи бавно край тях, взрян по-скоро в хората, оглеждащи художествените творби, отколкото в самите картини. Не след дълго забеляза мъж с лукаво лице, и в безвкусно облекло да излиза от една галерия, броейки съсредоточено монетите в кожената си кесия. Ецио приближи до него. Мъжът веднага зае защитна позиция. Какво е искаш? Попита го нервно той. Добра сделка с ключи. А. Мъжът по-изопна рамене. Не е твоя работа. Портрет на дама. Мъжът се отдръпна и понечи да се сниши и да побегне, но Ецио беше по-бърз от него. Препъна го и го просна на земята монетите се разпиляха по паважа. Събери ги и ми ги дай, нареди му Ецио. Нищо не съм направил, изръмжа мъжът, но се подчини. Нищо не можеш да докажеш. Не е необходимо, сряза го Ецио. Ще те бия, докато проговориш. Намерих картината, изхленчи мъжът. Дадоха ми я, искам да кажа. Ецио го зашлеви. Измисли по-правдоподобна история. Бог да ми е на помощ, проплака мъжът. Бог има по-интересни занимания от твоите молби. Крадецът събра монетите и подаде сервилно кесията на Ецио, който го изправи на крака и го притисна към съседната стена. Не ме засяга как си взел картината, каза Ецио. Само ми кажи къде е. Продадох я на един търговец. За мизерни 200 акче. Пресекна гласът на мъжа, когато посочи магазина. Как да се прехранвам? Следващия път намери по-достоен начин да го постигнеш. Ецио пусна мъжа и той се отдалечи с рогатни надолу по улицата. Асасинът го проследи с поглед и влезе в галерията. Огледа внимателно картините и скулптурите за продан. Лесно откри каквото търсеше, защото собственикът на галерията тък му го окачваше на стената. Макар и малко, платното беше красиво. Изобразяваше София в полупрофил, до раменете, няколко години по-млада, с накъдрени коси и огърлица от гранати и диаманти черна панделка беше привързана към лявото рамо на бронзовата и сатенена рокля. Ецио предположи, че семейство Сартор е възложило портрета на маестро Дюрер по време на краткия му престой в Венеция. Собственикът на галерията забеляза, че се любова на картината и приближи до него. Продава ми, разбира се, ако ви харесва. Той отстъпи една крачка назад да разгледаше дьовара с евентуалния си клиент. Забележителен портрет. Виждате ли колко жива изглежда? От нея строи красота, колко искаш за картината? Собственикът на галерията за мармори. Трудно е да оцениш безценното, нали? Помълча и додаде. Но виждам, че сте ценител. Да речем, 500, купил си я за 200. Мъжът разпери изумено ръце. Ефенди, да не мислите, че ще се осмеля да измамя човек като вас? Във всеки случай, как разбрахте? Току-що си поприказвах с продавача. Преди 5 минути собственикът на галерията очевидно разбра, че Сецио шега не бива. А, наистина. Но имам разходи, нали? Току-що е окачи. Наблюдавахте. Собственикът на галерията го погледна отчаяно. Много добре. Какво ще кажете за 400? Ецио го изпепели с поглед. 300? 250? Ецио остави бавно кесията в ръката на мъжа. 200? Вземи. Преброй ги, ако искаш. Трябва да я опаковам. Надявам се, че не очакваш да ти платя за това. Мърморяйки недоволно под нос, мъжът откачи картината и я уви внимателно в памучно платно, което разви от топ върху тезгяха. Подаде я на Ецио. Беше ми приятно да търгувам с вас, господине, каза сухо той. Следващия път размисли, преди да купиш открадната стока. Заръча му Ецио. Някой клиент може да ти потърси сметка за происхода на толкова добра картина. За щастие, аз няма да се задълбочавам. Защо, ако смея да попитам, приятел съм на дамата, която е позирала. Собственикът на галерията го изпроводи смаяно и възможно най-бързо, но любезно, с поклон. И на мен ми беше приятно да търгувам с теб, каза му язвително Ецио на сбогуване. 41. Понеже не успя да отиде на уречената среща, Ецио изпрати на София бележка с покана да се видят на другия ден край джамията на Баязит, където да й върне картината. Когато пристигна, тя вече го очакваше. Под ярките слънчеви лъчи му се стори толкова красива, че портретът бледнееше пред нея. «Приличам си, нали?» – каза тя, когато Ецио разопакова картината и я подаде. Предпочитам оригинала. Тя го сръга игриво с лакът. Буфоне, скастри го. Татко ми го подари, когато бяхме в Венеция, за 28 ия ми рожден ден. Шут, смешник, ит. Бърет, тя замълча, потънала в спомени. Цяла седмица позирах на майстро Албрех Дюрер. Представяш ли си, аз да стоя неподвижно седем дни. Седем дни бездействие. Не мога да си го представя. Умна тортура. Истинско изтезание. Ит. Бърет. Спряха до близка пейка и тя седна. Еци потисна на пушилия го смях при мисълта как София позира, старайки се да не помръдва през цялото това време. Резултатът обаче несъмнено си струваше, макар той наистина да предпочиташе оригинала. Смехът замря върху устните му, когато тя извади лист хартия. Лицето му веднага придоби сериозно изражение. Нейното също. Добра новина, каза тя. Открих къде е скрита следващата книга. Всъщност не е далеч от тук. Подаде му сгънатия лист. Благодаря, каза той. София беше гениална. Кимна и сериозно, и понечи да тръгне но тя го спря. Ецио, какво всъщност търсиш? Попита го. Не си учен, това поне е ясно. Погледна сабята му. Не се обижда и разбира се. След кратко мълчание се поинтересува. За църквата ли работиш? Ецио се разсмя весело. Не, не работя за църквата. Но съм нещо като... Учител. И по-точно... Някой ден ще ти обясня София. Когато мога, тя кимна разочаровано, но не доколкото той разбра. Обидено. Достатъчно разумна беше да почака. 42. Дешифрираният код доведе Ецио до древна сграда на три пресечки от джамията в центъра на квартала на Баязит. Приличаше на запустял склад и изглеждаше здраво залостена, но вратата се оказа отключена. Ецио се озърна нагоре и надолу по улицата. Не забеляза османски стражи и еничари и влезе. Следвайки указанията върху листа хартия, който държеше, той се изкачи по стълбите към първия етаж и тръгна по коридор, в края на който откри малка стаичка, кабинет, потънал в прахоляк. Рафтовете обаче все още бяха отрупани с четоводни книги. А върху бюрото имаше перо, мастилница и нож за хартия. Огледа внимателно стаята, но по стените не различи никакъв ориентир. Накрая зорките му очи все пак забелязаха несъответствие в плочника около камината опипа предпазливо и една от плочките се размърда при допира. С помощта на ножа за хартия той я извади. Наострил слух за някакво движение долу, макар да беше сигурен, че никой не го е забелязал да влиза в сградата. Плочката падна след няколко секунди, разкривайки дървен панел. Той отстрани и него и в бледата светлина зад него различи книга. Извади я внимателно, малка стара книга. Погледна заглавието върху корицата – беше стихотворна версия на езоповите басни, написана от Сократ, когато го е грозяла смъртна присъда. Той издуха пръха от книгата и я разтвори очеквателно на първата празна страница. Както се надяваше, видя карта на Константинопол. Разгледа я съсредоточено и търпеливо. И когато листът засия с неземна светлина, забеляза, че му сочи кулата галата. Прибра почтително книгата в кесията, провесена през колана му, и излезе от сградата и пое на север през града, прекоси златния рок с ферибот и стигна кея в подножието на кулата. Наложи се да пусне в ход всичките си умения за сливане с тълпата, за да премине през стражата, но щом успя да влезе, книгата го поведе повиещо се нагоре стълбище. Стигна каменна площадка, която сякаш не се отличаваше с нищо, освен с голи каменни стени. Ецио свери отново с картата в книгата и разбра, че е на точното място. Опипа стените с пръсти, търсейки в глъбнатина, издаваща скрита кухина. Настръхваше при всеки едва доловим шум от стъпки отдолу, но никой не го обезпокои. Най-сет откри пролука между камъните, незапълнена с хоросан, и я проследи с пръсти, наподобяваше тясна тайна врата. След кратък размисъл, запобутва леко камъните около нея, докато един на около три стъпки от пода поддаде леко и вратата се отвори назад, разкривайки тясна стаичка в стената на кулата. Почуди се как ще влезе вътре, но върху тясна колона видя поредния кръгъл каменен ключ, третия. Вмъкна се вътре и ключът проблесна. Сиянието бързо стана по-ярко. Стаята сякаш се оголеми и Еци усети как се пренася на друго място и в друго време. Светлината възвърна нормалната си яркост на слънчев ден и пред него отново се възправи Масяв. Но бяха минали години в сърцето си Ецио разбра, че е изтекло много време. Нямаше представа дали не сънува. Приличаше на сън, в който не участва и същевременно някак си е въвлечен. Необяснимо как и защо, освен сън, преживяването наподобяваше и спомен. Безплътен, след със сцената, която се разгръщаше пред очите му, но и отделен от нея, той наблюдаваше и чакаше. И отново видя младия мъж в бяло, този път обаче не изглеждаше млад – навярно бяха изминали десетилетия. И изражението му беше тревожно. 43. След дълго пътешествие на изток, Алтаир се беше завърнал в седалището на Ордена на Асасините. Беше лето господне 1228, вече на 63 години, но все още строен и енергичен мъж. Алтаир седеше на каменна пейка до къща в селото Крак крепостта Масяв. Беше преживял много превратности на съдбата – и злощастието сякаш отново се готвеше да го сполети. Но въпреки всичко беше успял да запази великия и страховит артефакт невредим. До кога щяха да му стигнат силите, колко ли още гърбът му щеше да отказва да се превие под ударите на фортуна? Мислите му прекъсна. За негова радост. Появата на съпругата му Мария Торп, англичанката, която на времето, много отдавна, му беше враг и мечтаеше да се включи в тамплиерската общност времето и случайността бяха променили стремленията й. Сега, след дълго изгнаничество, двамата се бяха върнали в масяв да се изправят очи в очи със съдбата. Тя седна до него и усети отчаянието му. Той разказа какво беше узнал. Тамплиерите завзеха отново архива си в Кипър. Абас Софиан не изпратил подкрепление на защитниците. Било истинска касапница. Устните на Мария се разтвориха удивено и изненадано. Как е позволил Бог да се случи това, Мария, слушай, когато преди 10 дълги години напуснахме Масяв, орденът ни беше силен. Но от тогава всичко постигнато, всичко построено се разрушава, загива. Лицето й заприлича на мълчалива гневна маска. Абас трябва да отговаря за това. Да отговаря пред кого? Отвърна я досано Алтаир. Сега асасините се подчиняват на него. Тя го докосна по ръката. Опълчи се на желанието за мъст, Алтаир. Ако им кажеш истината, те ще прозрат грешките си. Абас уби най-малкия ни син, Мария. Той заслужава да умре. Да, но ако не успееш да спечелиш братството на своя страна с почтени средства, основите му ще рухнат. Алтаир не продума известно време, вглъбен във вътрешната си борба. Най-сет не вдигна глава с прояснено лице. Имаш право, Мария, каза спокойно той. Преди 30 години позволих на страста да вземе връх над разума ми. Бях нетърпелив и амбициозен и предизвиках разрив в братството, отворих рана, която никога няма да заздравее напълно. Той стана и Мария се изправи до него. Бавно, потънали в разговор, те прекосиха прашното село. Говори разумно, Алтаир, и разумните ще те послушат. Насърчи го тя. Някой може би. Но не и Абас. Поклати глава Алтаир. Трябваше да го отлъча преди 30 години, когато се опита да открадне ябълката. Но, скъпи мой, ти спечели уважението на другите асасини, защото прояви милост, позволи му да остане. Той се усмихна шеговито. Откъде научи това? Не беше тук тогава. Тя му отвърна с усмивка. Омъжих се за майстор, разказвач, отговори му ведро. Пред тях се възправи масивното тяло на крепостта. Тя обаче изглеждаше занемарена, дори обезлюдена. Погледни Масяв, простена от Таир, превърнал се е в сянка на някогашното си величие. Отсъствахме дълго. Напомни му нежно Мария. Но не сме се крили, вметна рязко той. Изправихме се срещу монголската заплаха, срещу бурята от изтока, ордите на хан Чингис. Кой мъж тук може да се похвали със същото? Продължиха напред. Не след дълго Мария наруши мълчанието. Къде е най-големият ни син? Попита тя. Знае ли дарим, че брат му е мъртъв? Изпратих му послание преди четири дни. При добро стечение на обстоятелствата, вече трябва да го е получил. Значи скоро ще го видим. Ако такава е волята Божия, Алтаир замълча. След малко проговори отново. Знаеш ли, при мисълта за Абас почти ми дожалява за него. Надянал е недоволството си срещу нас като тежка мантия. Раните му са дълбоки, скъпи мои. Навярно, навярно ще му улекне, ако чуе истината. Алтаир обаче поклати глава. За него тя няма значение. За раненото сърце. Мъдростта е като острие на кама. Той замълча отново и се вгледа в шепата селяни, които ги подминаваха или с сведени очи, или извърнали глави настрани. У хората в това село усещам огромен страх, а не любов. Аба се сложил ръка върху това място и всичката радост е помръкнала. Алтаир спря и се взря сериозно в съпругата си. Огледа лицето й, осеяно с бръчки, но все още красиво, с все още ясни очи. Макар да му се стори, че в тях се отразява всичко, през което бяха преминали. Може би вървим към гибелта си Мария. Тя го улови за ръка. Може би, но вървим заедно. 44 Мария и Алтаир бяха навлезли крепостта и започнаха да срещат асасини, членове на братството, които ги познаваха. Но срещите далеч не бяха приятелски. Когато един ги наближи и понечи да ги подмине, без да ги поздрави, Алтаир го спря. Братко, поговори с нас. Асасинът се обърна неохотно. Ала изражението му беше сурово. Защо да говоря с теб? За да ми оплетеш ума с дяволския си предмет. И той ги подмина забързано без нито дума повече. След него се появи друг асасин. Той също очевидно странеше от бившия си ментор и съпругата му. Добре ли си, братко? Препречи пътя му Алтаир и в гласа му прозвучаха предизвикателни нотки. Кой пита? отвърна грубо асасинът. Не ме ли позна? Аз съм Малтаир. Той го изгледа безизразно. Името ти звучи празно. А ти? Ти си нищожество. Ще науча повече, ако поприказвам святъра. Стигнаха градините на крепостта, без никой да ги спре. Там разбраха защо си позволиха да дойдат до тук необезпокоявани. Ненадейно ги обкръжиха асасини в тъмни мантии, верни на ментора узурпатора Бас, готови да ги нападнат всеки момент. Върхобойника над тях се появи и самият Абас, съм удоволен, че владее положението. Оставете ги да говорят. Нареди той с царствен тон. На Алтаир и Мария каза. Защо дойдохте тук? Защо се върнахте на това място, където не сте добре дошли? За да продължавате да го скверните. Искаме да узнаем истината за смъртта на сина ни. Отвърна Алтаир със спокоен, ясен глас. Защо убихте Сев? Истината ли търсите или повод за отмъщение? Отговори Абас. Ако истината ни даде повод, ще го използваме. Отсече Мария. Думите изтъписаха Абас, но след мимолетен размисъл, той каза: Предай ни ябълката, Алтаир. И ще ти обясня защо убихме сина ти. Алтаир кимна, сякаш в отговор на неизразена мисъл, вдигна глава и се подготви да се обърне към братството. Извиси власно глас. О, истината вече излезе наяве. Абас иска ябълката. Не за да обогати съзнанията ви а за да ги контролира. А го прекъсна бързо. 30 години държиш у себе си този артефакт. Алтаир. Наслаждаваш се на могъществото му и се възползваш от тайните му. Той те е покварил. Алтаир погледна към морето от лица, повечето начумерени, ала някои малко разколебани. Съзнанието му заработи светкавично, замисляйки план, който вероятно щеше да подейства. Много добре. Абас, каза той. Вземия извади ябълката от кожената турба, препасана през колана му, и я вдигна високо. Какво? Отрони изненадано Мария. Очите на Абас светнаха при вида на ябълката, но той се подвуми. След малко нареди на телохранителя си да отиде и да я поеме от изпосталялата ръка на Алтаир. Телохранителят приближи. Когато застана до Алтаир, сякаш го обладаха демони и с развеселено изражение той се приведе към бившия си ментор и прошепна в ухото му. Аз екзекутирах сина ти Сев. Преди да го убия, му казах, че ти самият си му наложил смъртно наказание. Той не забеляза искрите, проблеснали в очите на Алтаир. Продължи да бърбори, доволен от себе си и едва удържайки се да не се разсмее с глас. Сев умря. Убеден, че си го предал. Алтаир го изгледа яростно. Ябълката в ръката му грейна като избухваща звезда. Ох! Изпищя телохранителят и тялото му се сгърчи от болка. Дланите му се вдигнаха към главата и пръстите му се впиха в слепоочията. Изглеждаше, сякаш се опитва да си откъсне главата, за да спре агонията. Алтаир, извика Мария. Алтаир обаче не я чуваше. Очите му бяха почернели от ярост. Подет от невидима сила, телохранителят, макар видимо да се мъчеше да възпре собствения си порив, издърпа дълъг нож от колана си и с разтреперани ръце, Опитващи се да се съпротивляват на насочващата ги сила, го вдигна и го насочи към гърлото си. Мария улови ръката на съпруга си, разтърси я и му извика отново. Алтаир, не дей! Думите й най-сетне стигнаха до слуха на мъжей. След миг, потресен, Алтаир се изтръгна от завладелия го транс. Очите му възвърнаха нормалния си вид и ябълката спря да излъчва светлина. Потъмня и замря в ръката му. Телохранителят обаче освободен от силата, подчинила волята му, се отърси като куче, озърна се диво и изпълнен със страх и гняв, се хвърли с ужасна рогатня към Мария. Заби ножа си дълбоко в гърба й и се отдръпна, оставяйки оръжието си в платай. Устните на Мария оформиха слаб вик. Всички асасини стояха като вкаменени. Абас мълчеше с зяпнала уста. Алтаир се раздвижи пръв. Телохранителят видя как сякаш непоносимо бавно бившият моментур изважда тайното си острие. Камата се подаде със звук, наподобяващ скала, пропукала се в летния зной. Телохранителят проследи с очи как острието се насочва към него, към лицето му, наближава сантиметър по сантиметър, секунда след секунда. Накрая се стрелна с внезапна и яростна скорост и той усети как костите между очите му се разделят в главата му избухна експлозия и после – нищо. Алтаир остана неподвижен за миг, докато телохранителят се свличаше бездиханен, а от челото му бликаше фонтан от кръв. Сет не улови жена си, която се олюля, и я положи нежно върху земята, която скоро щеше да я приеме. Сърцето му се превърна в ледена буца. Той се наведе над Мария, почти опрял лице в нейното, сякаш да я целуне влюбено. Тънеха в тишина, обгърнала ги като броня. Тя се опитваше да проговори. Той се напрегна да я чуе. Алтаир, любов моя, бъди силен. Мария, гласът му прозвуча като скръбен шепот. После, ужасяващо, шумът, прахолякът и миризмите се надигнаха яростно около него, пробивайки закрилническата броня, а пискливият глас на Абас надвикваше всички. Той е обладан от зли духове. Убийте го! Алтаир стана, изопна рамене и отстъпи бавно назад вземете ябълката, изкрещя Абас. Веднага, 45, Алтаир побягна преди да успеят да реагират. Избяга от крепостта през зейналата и порта по каменния път пред нея и се спусна към рехавата горичка, която опасваше северната страна на крепостта и селото. Там, насред просеката, го стъпи са появата на друг мъж, който приличаше на него, но беше цяло поколение по-млад. Татко, възкликна новодошлият. Тръгнах веднага, щом получих посланието ти. Какво се е случило? Закъснях ли? В замъка зад тях рогове затръбиха тревога. Дарим, синко, връщай се. Дарим погледна на трамото на баща си. По билата отвъд горичката видя да се събират отряди от асасини, готвещи се да се спуснат след тях. Да не са полудели, Дарим, ябълката все още е у мен. Трябва да вървим. Не бива да попада в ръцете на Абас. Вместо отговор, синът му смъкна кожената си чанта, извади ножница с ками за хвърляне и я остави на земята. Вътре има още ками, вземи ги, ако ти трябват. Асасиците, верни на Абас, вече ги бяха забелязали. Някои се насочиха към тях, а други се разгърнаха да ги заобиколят от двете страни. Ще се опитат да ни устроят засада, каза мрачно Отаир. Запаси се с повече ножове. Трябва да сме подготвени. Тръгнаха през гората, навлизайки все по-дълбоко сред дърветата. Преходът беше опасен. Често се налагаше да се крият, защото забелязваха групи асасини, които ги бяха изпреварили или се опитваха да ги нападнат отстрани или подмолно от към гърба. Не се отдалечавай, каза му Дарим. Не бива да се разделяме. Ако успеем да се доберем до там, в селото има коне. Щом си намерим жребци, ще препуснем към брега. До този миг, Дарим беше твърде погълнат от непосредствената опасност, за да мисли за друго, но сега попита. Къде е мама? Алтаир поклати тъжно глава. Няма я, Дарим. Съжалявам. Дарим поедах. Какво? Как? По-късно. Ще говорим по-късно. Сега трябва да се измъкнем. Трябва да се борим. Но те са наши братя, наши самишленици асасини. Няма ли начин да ги убедиш? Разумните доводи няма да подействат, Дарим. Те са отровени от лъжи. Възцари се мълчание. Наруши го дарим. Абас ли уби мама? Той уби брат ти. Той уби добрия ни приятел Мали Кал Саяв. И безброй други. Отвърна мрачно Отеир. Дарим сведе глава. Той е безумец. Без съвест. Безумец с армия. Ще умре, каза студено Дарим. Някой ден ще си плати. Стигнаха по крайнините на селото и успяха да се доберат невредими до конюшните. Късметът беше на тяхна страна, защото селото гъмжеше от асасински войни. Оседлаха набързо два коня и ги възседнаха. Когато препуснаха, чуха гласа на Абас. Ревеше като болен звяр, застанал върху ниска кула в центъра на селото. Ще взема ябълката, Алтаир, и ще взема главата ти, задето опетни семейството ми. Не можеш вечно да бягаш, нито от нас, нито от лъжите си. После гласът му замря в далечината. Пет мили по-нататък подкараха по-бавно. Все още не ги преследваше никой. Имаха преднина, но Дарим, който яздеше отзад, забеляза как се улюлява баща му върху седлото, изтощен и скръбен. Той пришпори коня си да го настигне и се взря за грижете в лицето му. Алтаир седеше прегърбен, превит, сълзи напираха в очите му. «Мария, любов моя!» чу Дарим шепота му. Хайде, татко, каза той. Трябва да продължим напред. С огромно усилие Алтаир заби пети в хълбоците на коня и го подкара в галоп. Двамата препуснаха напред, превърнаха се в точици и изчезнаха сред суровия пейзаж. 46. След като остави новия ключ при другите на сигурно място в штаб квартирата на константинополските асасини и занесе сократовите басни на благодарната Исмаяна София, Ецио реши, че е време да съобщи на принц Сюлейман какво е открил в арсенала. Знаеше къде да го намери и пое към модерния парк до джамията на Баязит. Сюлейман и Чичо Ахмет играеха шах под сянката на Чинар, чието широки листа изглеждаха още по-светло-зелени под ярките слънчеви лъчи. Отряд еничери ги охраняваше от дискретно разстояние. Ецио намери укритие, откъдето да наблюдава, без да го забележат. Искаше да говори насаме с принца ала проявяваше интерес към шаха. От стратегиите му беше освоил много умения, които прилагаше другаде. И сега следеше заинтригувано как се развива партията. Позициите на двамата играчи изглеждаха равностойни. Не след дълго принц, Ахмед заплаши царя на Сюлейман и след кратък размисъл, племенникът му отговори с рукада. Този ход не е позволен, каза изненадано принц Ахмед. Това е европейска вариация, а Роцо. Интересно е, но не е справедливо да играеш по различни правила от тези на опонента си. Възможно е да си промениш мнението, когато станеш султан, рече безизразно Сюлейман. Ахмед го погледна, сякаш го е зашлевил, но не продума. Сюлейман вдигна царя си. Да го върна ли? Попита. В отговор Ахмед се изправи. Сюлейман, каза той. Знам колко ти е трудно да ни гледаш как се караме с баща ти за трона на Баязит. Младият мъж свира мене, дядо избра теб, а думата му е закон. Темата не подлежи на обсъждане. Принц Ахмед погледна племенника си с неохотно възхищение. На времето бяхме близки с баща ти, но жестокостта и амбицията му. Чувал съм слуховете. Чичо прекъсна го рязко Сюлейман. Ахмед се взря смотено към дърветата, а после погледна отново към шахматната дъска. Е, рече той, след малко имам среща с съвета на везирите да доиграем партията друг път. Когато пожелаеш, съгласи се сърдечно Сюлейман. Той стана и се поклони на Чичо си, който също му отвърна с поклон и се отдалечи с телохранителя си. Ецио изчака минута, наблюдавайки как Сюлейман седна отново и на свой ред се втренчи в шахматната дъска. После пристъпи напред. Сюлейман го забеляза и махна на охраната си да не спира посетителя му. Ецио, поздрави го той. Ецио подхвана темата без предисловия. Тарик продава оръжия на местно конте. Мануил Палеолог. Лицето на Сюлейман помръкна. Той изключи умрук. Палеолог. Името му дразни слуха ми. И отново се изправи. Последният византийски император е бил Константин Палеолог. Ако този негов наследник въоръжава някаква войска, ще избухне конфликт и ще ескалира. При това докато татко и дядо враждуват. Той замълча замислено. Ецио предположи, че обмисля едно от най-трудните решения, които бе вземал през краткия си живот. Тарик знае накъде ще отпътуват оръжията, каза Ецио. Ако го открия първи, мога да проследя оръжията до византийците. Сюлейман го погледна. Тарик сигурно е в казармите при еничарите си. За да го доближиш, ти самият трябва да станеш яничар. Ецио се усмихна. Лесна работа, каза той. Отлично възкликна Сюлейман. Помисли още малко и беше очевидно, че решението, до което е достигнал, му причинява страдание. Щом го взе обаче не трепна. здоби се с информацията, която ти трябва, и го уби. Ецио повдигна вежди. Сигурен ли си, Сюлейман? Каза ми, че Тарик и баща ти са били близки приятели. Сюлейман преглътна горчиво, но го погледна предизвикателно. Вярно е, но това безочливо предателство срещу дядо ми заслужава да бъде наказано със смърт. Ецио се втренчи в него за миг, после отвърна. Разбрано. Бяха обсъдили всичко. Ецио се сбогува с принца, когато погледна назад, Сюлейман отново се взираше в шахматната дъска. 47. С малко помощ от асасините на Юсуф Ецио успя да издебне и да притисне въгъла, нищо не подозиращ еничър, прекарващ свободния си ден на базара. Но платиха висока цена. Еничерят оказа яростна съпротива и рани двама асасини, преди да го обезвредят. Наложи се Ецио и Азизе да изперат кървавите петна от униформата му, преди да я надене. Когато я е облече, се превърна в същинския ничер, стига да покриеше брадата си с белия шал, излагайки на показ само мустаците си. Когато тръгна към казармите, се развесели и същевременно се смути от отклика, който предизвикваше уместното население – мъже и жени, османци и византийци. Реакциите не зависеха от националността, някои нескрито му се възхищаваха, дори раболепничеха. Други го отбягваха дискретно, а трети – най-многобройната група – го проследяваха с оплашени, несигурни погледи. Беше ясно, че в най-добрия случай просто изтърпяваха присъствието на еничарите, а в най-лошия ги ненавиждаха. Не забеляза и следа от искрена привързаност и уважение, но доколкото успя да разбере, най-силната омраза беше насочена точно към меничерите от казармите на Тарик. Ецио запамети наблюденията си, сигурен, че ще му потребват за в бъдеще, но за сега се съсредоточи върху непосредствената си цел. За негово облегчение униформата му позволи да измине безпрепятствено и без блъсъци пътя до казармите, още повече, скоро установи, че са разкрили убийството на еничаря. Наближавайки целта, мина през площад, където селджукски глашатай съобщаваше за смъртта на войника на тълпа за интригувани зепачи. Мрачни вести и граждани на Константиние тръбеше глашатаят. Слуга на нашия султан е станал жертва на престъпник, който му е откраднал униформата. Той се озърна и извиси глас. Вдете зорко за всякаква подозрителна дейност. Ецио прекуси площада възможно най-дискретно, но неизбежно привличаше погледите на минувачите. Молеше се да успее да влезе необезпокояван в казармите. Щом знаеха за убийството и че мъжът е убит заради униформата, щяха да подсилят спешно охраната. Нека злочестини застигнат убиеца отнел живота на обичан неничър. Продължаваше да припява глашатаят. Врагът на цивилизацията трябва да бъде открит и изправен на съд ако забележите нещо, съобщете незабавно. Той обходи тълпата с властен поглед и размаха свитъка си за допълнителен ефект, преди да продължи. Граждани, внимавайте! Убиец скита по улиците ни, мъж без съвест, взел на мушка слугите на султана. Еничарите са посветили живота си на сигурността на империята. Отблагодарете им се и разкриете убиеца, преди да нанесе нов удар. Задната порта на еничарския гарнизон беше отворена, макар и с удвоена охрана. Когато Ецио се появи, те застанаха мирно и той установи, че е извадил късмет да попадне на офицер. Униформата му очевидно всяваше респект, въпреки че на пръв поглед еничерските униформи бяха съвсем еднакви. Ецио влезе безпрепятствено в комплекса, но скоро започна да дочува откъслечни разговори за убийството. Хардесхлер М. преди час са открили един от нашите убит и без униформа. Казват, че захвърлили тялото му на бонището, като буклук, обясняваше един войник на двами на свои другари, които замърмориха гневно в отговор. Братя и сестри, Тур, Бърет, отваряйте си очите на четири, когато ходите по улиците, продължи първият. Някой замисля удар, предрешен в наша униформа. Трябва да бдим зорко, докато заловят престъпника. И му разпоред корема, добави друг. Ецио реши да е възможно най-предпазлив – докато се намира в комплекса. С приведена глава той обикаляше около казармите, запознавайки се с терена и подслушвайки различни разговори. Чутото се оказа много полезно и ценно. Селим разбира прекрасно затрудненията ни. Заплашват ни византийци, мамелюци, сафавиди и само той се осмелява да се изправи срещу тях, каза един войник. Вярно е, Селим е воин като осман и мехмет преди него, отвърна друг. Защо тогава нашият султан Баязит предпочете мишката пред лъва? Принц Ахмед е наследил спокойния темперамент на султана. Затова, страхувам се, че двамата си приличат прекалено много. Трети войник се включи в разговора. Султан Баязит е добър човек и милостив владетел, но е изгубил пламъка, който му придаваше величие. Не съм съгласен, обади се четвърти. Той е борец. Вижте каква армия събра срещу Селим тя е доказателство за падението му. Да се изправиш с оръжие срещу собствения си син. Срамота, не изкривявай истината, за да пасне на собствените ти предубеждения, ефенди, укори го четвъртият. Все пак Селим нападна пръв султана. Да, да. Но Селим го направи в името на величието на империята, а не за себе си. Като споменахме войната, има ли новини от север? Додаде пети войник. Чух, че войската на Селим отстъпила при Варна каза шести. Претърпели тежки загуби. Невероятно, нали? Моля се за бързо разрешение на конфликта. Да, но в чия полза? Не знам. Сърцето ме тегли към нашия султан, но разумът ми залага на Селим. Ами младият син на Селим, принц Сюлейман, вметна седмия ничър. Познавате ли го? Не лично, отвърна осми, но съм го виждал. Знам, че е забележително момче. Едва ли може да се нарече момче, по-скоро способен млад мъж, с блестящ ум. На баща си ли прилича? Седмият еничър свира мене. Вероятно. Но всъщност предполагам, че е съвсем различен човек. Още два майничери дойдоха и се включиха в разговора. Етио продължи да се навърта край събеседниците. Единият очевидно беше Шегаджия. Защо принц Ахмед се навърта в града? Попита иронично той. Знае, че не е желан тук. Прилича на молец, кръжащ около запалена свещ, Чака баща му да умре, за да завземе трона. Чухте ли, казаше гаджията, че предложил подкуп на Тарик, за да спечели предаността му? По дяволите! Какво направил Тарик? Другият еничър се разсмя. С половината пари купил просо за конете, а останалите изпратил на Селим. 48. Няколко пишни шатри бяха разпънати в широкия двор на комплекса, защитени от високите стени, които го обграждаха. Ецио се отдалечи от еничарите и продължи напред към центъра, където предполагаше, че се намира штаб квартирата на Тарик. И разбира се, когато наближи, чу познатия глас на Тарик, който разговаряше с куриер. Придружаваше ги третия ничар, очевидно адютант. Тарик, бей, каза куриерът. Писмо за вас. Тарик взе писмото, без да продума, счупи печата и го прочете. Засмя се доволно, още преди да стигне до края. Отлично, каза сгъна листа и го прибра в туниката си. Пушките са пристигнали в Кападокия, в гарнизона на армията на Мануил Палеолог. А нашите хора още ли са при него? Попита адютантът. Евет, ще ни изпратят вест, когато византийците потеглят. Ние ще ги пресрещнем, щом стигнат бурса. Адютантът се усмихна. Значи всичко се нарежда, Ефенди. Да, чагатай отвърна Тарик. Време беше. Той отпрати мъжете и тръгна между палатките. Ецио го последва от безопасно разстояние. Не успяваше обаче да остане съвсем незабелязан. Стражите му козируваха, войници от неговия ранг го поздравяваха и той се възползва от скромния турски, който бе освоил, откакто пристигна в Константинопол. Не всичко обаче вървеше по мет и масло. Понякога изгубваше пътя и забелязваше как го гледат подозрително, преди да свърне отново в правилната посока веднъж се натъкна и на истинска опасност. Двама стражи препречиха пътя му. От кой полк сте, Ефенди? Попита го първият достатъчно любезно, но строгият му тон накара Ецио да настръхне. Преди да успее да отговори, вторият се намеси. Май не те познавам. Не виждам имперският ти символ. Кавалерист ли си? Кога влезе? Попита първият. Гласът му вече звучеше откровенно недружелюбно. Къде е началникът ти? Турският на Ецио, не беше достатъчно добър за такъв разпит. Разбра, че е събудил подозренията им. Извади бързо куката и препъна единия с нея, запращайки го към другия. После побягна на зигзаг между шатрите. Прескачаше въжетата и същевременно не изпускаше от поглед от отдалечаващия се тарик. Зад него се надигнаха викове. Измамник! Мошеник! Ще умреш! Спрете го! Това е престъпникът убил Назар. Хванете го! но комплексът беше обширен и Ецио се възползва в пълна степен от факта, че в еднаквите униформи и с почти идентичните мустаци еничерите си приличаха като две капки вода. Отдалечавайки се от шумотевицата, той се втурна отново по петите на Тарик и го зърна в тих ъгъл на казармите, където се намираха помещенията с офицерските карти. Ецио го видя да влиза в една от стаите, озърна се да се увери, че е сам и че е изпреварил преследвачите си, и последва Тарик, да затвори и залости вратата. Вече беше събрал информацията, от която смяташе, че се нуждае. Знаеше, че Тарик възнамерява да се срещне с Мануил в бурса, а уражейната пратка е доставена в гарнизона му в Кападокия. Затова, когато онзи извади мълния носно сабята си, не се наложи да го разпитва. Отскочи пъргаво наляво, когато Тарик замахна към него, извади тайното си острие и го заби отдясно в гърба на капитана, пронизвайки бъбрека, преди да издърпа камата. Тарик, залитна напред, и се стовари върху масата, разпилявайки картите върху нея. Останалите подгизнаха от кръвта му. Той си поед дъх, с последни сили се подпря на десния си лакът и се обърна да погледне нападателя си. Кроежите ти приключиха, войнико, отсече Ецио. Тарик обаче изглеждаше спокоен, почти развеселен. Съмнения обзеха Ецио. Каква горчива ирония! каза Тарик. До тук ли доведе разследването на Сюлейман? Заговорничиш с враговете на султана. Отвърна Ецио с разколебана увереност. Какво очакваше да излезе от предателството ти? Тарик му се усмихна съжалително. Виновен съм. Той се задъха болезнено. Кръв строеше от пронизания му гръб. Не защото извърших предателство, а защото проявих самонадеяност. Погледна Ецио, който се беше приближил, за да чува гласа му. Стихнал до едва доловим шепот. Подготвях клопка. Исках да ударя византийските тамплиери в момента, когато се чувстват най-сигурни. Как ще го докажеш? Ето, виж. С лявата си ръка Тарик издърпа мъчително карта, затъкната в колана му. Вземия, каза му. Ецио го послуша. Ще те отведе при византийците в Кападокия, продължи Тарик. Унищожи ги, ако можеш. Гласът на Ецио също стихна до шепот. Не си предател, Тарик. Прости ми. Няма за какво отвърна Тарик, борейки се за всеки звук. Но се насили да продължи, съзнаваш, че следващите му думи ще са последните. Закриля и родината ми. Ола В името на Аллах възвърни честа, която изгубихме в тази битка. В Божието име, за Бога, Тур. Бърет. Ецио вдигна ръката на Тарик на трамото си и го вдигна върху масата, където бързо скъса шала от врата му, и превърза стегнато раната, която му беше нанесъл. Но беше късно. Навън човиковете на преследвачите да наближават. Нямаше време да се разкайва за допуснатата грешка. Съблече припряно униформата и остана с обикновената сива туника и сиви панталони, които носеше под нея. Помещението с картите се намираше в съседство с стената на гарнизона. Знаеше, че ще успее да се покатери по нея с помощта на куката. Време беше да тръгва.